Лиско. Ела, моето момче, ела. Ела, ще дам да идеш. Хайде. Искаш ли, Манчо? Лиско. Ела тук. Хайде, ела. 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 Лиско. Ела тук. Хайде, ела. Хайде, ела. Хайде, иди. Ела. Ела тук. Лиско. Водичка ли искаш? Не там. Хайде, ела. Ела, ще дам водичка. Ела. Не бяга, ела. Ела, моето момче. Ела. Лиско. Ела тук. Ето ти. Виж. Ела. Лиско, ето. Ела водичка ти. Хайде, ела. Ела водичка, ела. То мъничко има, кой ще му сипа? Нали спрях? Може да пусна крана. Дай. Има шише горе, като трябва. Чакай, ще го напълня. Направо вода ще го сложиш. Ела, Лиско. Лиско. Айде, ела. Тя няма да дойде. Ела. Ако го оставя и ти се дръпнеш и види, че е вода, ще се върне да пи. Дай да сипе малко в него. Сложи го тук. Ама и ти трябва да отстъпваш. Айде, Лиско. Понапред и да види, че шуми вода. Айде, ела. Ела, виж. Ай, ела. Айде, ела да пиеш. Айде, Лиско. Айде, Лиско. Айде, моето момче. Лиско. Айде, ела тук. Айде. Айде, иди. Айде, ела. Лиско.